Близо 1 милиард и 400 милиона лева са платени през виртуалния и физическите посттерминали на НАП от началото на август миналата година до края на юли тази година. За същия период, чрез устройствата в офисите на приходната агенция и през електронната услуга на НАП за плащане с карти, без такси са извършени повече от 2,2 милиона транзакции. Потребителите имат възможност да погасят задълженията си с дебитна или кредитна карта във всеки офис на НАП, чрез монтираните там посттерминални устройства, както и чрез електронната услуга справка за задълженията с възможност за извършване на плащане. Важно е да се знае, че при плащането чрез виртуалния или физическите посттерминали на НАП не се дължат такси и то се отразява в данъчно-осигурителната сметка на клиента веднага. Друг начин за плащане на задължения към приходната агенция е по банков път, като от 2 октомври миналата година това става само по новите банкови сметки на НАП в БНБ. Повече информация за плащането на задължения може да се намери в сайта на приходната агенция.